Жена на 4 деца съм. Нямате ли мъж като нея да ви помага с парите? Въобще не искам да говорим за мъжа ми. Като казвам за мъжете, тук ми става. Не искам да говорим. Той толкова черен, че като излиза през деня, нощта идва. Нощта идва, луната изгрява, като го види пак залязва. Черният петък, той го измислял. Махай го тос. Черната дупка, той го е раждал. Направо въглен, направо сажди, направо мазут, дето корабите фърлят по пристанището. Мен виждаш ли ми? Да. Още по-черен. Тарикат от всякъде. Все по пирваза ходи. Един път му викам, дай направи изненада. Малко романтика да правим, като зебрите. Връща се и бах вика сестра ти. Изненада. Като пръдне веднъж котките от мишките бягат. Боболечките изгниват. Как ми реши този да ти казвам? Ах, Бона! А колко грозен да не ти казвам. Един път излезе навънка, като минава по дърветата, листата падат. Есен става. Лятото като излезе, есен идва. Айде, махай се, оставете ни да работим! Оставете! Махай се! Махай се! Махай се! Махай се! Така колеще! Вече ми писна с то сука с всякъде! Айде, помагай! Ела тук да ми се...